Честита нова година, приятели! Вече сме януари месец 2024. Аз все още се занимавам с поръчката ми за ориенталски костюми от септември месец. Но няма как. 6 броя. Всичко се шие на ръка. Ето един от тях е готов. И сега ще ви покажа как сами може да си изработите подобен костюм. Ето горната част по-отблизо. Ето и колана. Полата има цепка. И така. Това са материалите. Това е за през рамките и за гърба. Ресни. За колана и за горната част. Дантела, която аз нашивам с маниста едно по едно. Ето тук има един в процес на изработка. Тук имаме втора дантела за колана. И това, което е необходимо, един изчистен сутиен в телесен цвят. И аз съм си ушила вече колан. Сега ще ви покажа, имам изкроен, който не е зашит. Ето го. Две такива части, които после се зашиват лице с лице и се обръщат, но след пробата на клиентката. Този го оставяме на страна за проба. И започваме от този. Първо трябва да започнем с закопчаването. И така започваме с ето тези копчета. Тик-так за зашиване. Взимаме корда. Всичко се шие с корда, за да не пострада от прането. Тази е 0,3 мм. Използвам за копчетата за ресните, за камъчетата. А за през рамките използвам по-тънка, която минава през машината. Ще ви покажа по-нататък. Ето, вдявам си иглата. Връзвам, 3 пъти връзвам възел, защото кордата се разплита. И за по-сигурно. Така. И сега, само на тази част, която ще е горната, ето ги. Едната е зачистена на оверлок, тя ще е отдолу, а горната си е зашита. От опаковата част на горната отбелязвам къде ще са ми трите копчета. Взимам само горната част, ето тази. За да може дантелата да скрие копчетата и да не се виждат на лицето. Отбелязвам си едното, което е по средата. И другите две ще ги зашия в края.
Започвам от лицевата част, за да остане възела от лицевата и да се покрия с дантела, за да не убива вътре на момичето, което го носи. И започваме ето така, за тези, които не са шили копчета. Колана е двойно подлепен с ризол, за да е много твърд. Ето, не знам дали се вижда на камерата. Лошото на кордата е, че се заплита, но е много здрава и не изгнива като конеца. Когато, понеже са за танцорки, те бързат с приобличанията, дърпат ги, за да не се бавят и трябва да са много здрави. Иначе ще хвъркнат. Може дори да скъсат плътта. Затова ги шия с най-дебелата корда, която имам. За да нямаме проблеми по-нататък. Тези костюми ще се използват години наред. И трябва да са много здрави. И така, след като съм готова с закопчаването, взимам по-малките копченца, пак същите, но по-малки. И пак тази мъжката част, която е, нали са мъжко и женско. Зашивам в страничния шев на колана най-отгоре. Тези копчета ще служат, за да се прикрепя към полата и да не мърда колана. И така, след като копчетата са зашити, ето, оставям на страна за малко колана и взимам сутиена. Махам през рамките. И това, което трябва да направя първо е да изрежа гърба. Трябва да останат само ластиците. Плътта, който е между тях, го изрязвам. И сега, ето вече е изрязан гърба. Взимам ето този ширит. Подгъвам 1 см. И започвам да го шия по гърба. На машината е студено и скърца. Все пак навън днес беше минус 6 градуса сутринта. Има неприятен шум. Ето така. С затежка в началото. И разтягам гърба, за да може да се облича после. Да е еластично. Разтягам ластика на гърба.
Трябва да се получат два успоредни шева. И така, гърба вече е готов. Ето така. Също съм минала и през рамките по същия начин. Разпъвам шия и на 20 см, за да може отзад това да остане подвижно. И сега оставям през рамките настрани. И започвам да отбелязвам къде ще са тези перлички. Ето тук може да видите на този сутиен. Тези висящите перлички. Първо прегъвам на две и намирам средата. Ето така. Отбелязвам. И сега на 2 см в ляво и дясно също слагам по една чертичка. И сега още 6 чертички. Трябва да станат 7 общо през половин сантиметър или 5 мм. Ето така. Правя същото и от другата страна. Ето, готово. Другото, което трябва да нанеса на сутиена, е линия за ресните. Ето тук, на чашката. Ето как са зашити. На този се падна 6 см. Да, 6. Общо взето трябва да ми остане място. После дантелата застава ето така. И ето така. И според нея си преценям на колко сантиметра да започнат ресните. Ами да, на 6 е добре. И този ще е на 6. Ще си взема това. По принцип го правя на коляното. Сега е за клипа. Ами не ми е удобно така. Най-лесно става. Е така. Правим дъга по цялата чашка.
тук накрая го свързвам с страничния шев. И трябва да се получи ей това нещо. Не знам дали се вижда добре на камерата. И сега от тук насам мерим през 1 см, поставям точка или чертичка. И това ще е мястото на ресничките. Първата ресничка започва на 1 см от края на чашката. На малките номера слагах по 10, на един сложих 12 и на един по 17. Ще видим тук колко ще стоят добре. В зависимост от размера на сутиена се променят ресничките. Но минимума е 10. По-малко няма как. Значи до тук са 10. Ето това нещо трябва да стане. Да ги направим 11. Абсолютно същото нещо трябва да стане и на другата чашка. Сега ще ви покажа за колана. Обръщаме от към лицето и отбелязвам линийка точно в средата. Ето на този триъгълник, тук, който се получава. Първата ресничка ще е тук. И вече от нея наляво и надясно правя чертички на разстояние 2 см. На сутиена са през 1, на колана през 2. Понеже ги продават на много едро, през 5 см. Това е изключително рядко. На нас ни трябват много по-гъсти. Ето така. И за това аз си играя да ги развалям и да ги нанизвам наново, но както и да е. Започвам да очертавам през 2 см, както казах. Ето по този начин. И така до края. И ето, сутиена е отбеляза и колана на цяло до края. И сега започвам с ресничките. Режа ги от началото. Ще започна от средата. Пак от лицето започвам. Ще направя няколко бода в началото, за да е по-здраво. И сега, по ето този начин, по чертичката, ето така, и нанизвам манистата.
в реда, в който са били. Накрая има голямо топченце. И после се връщам обратно в същия ред, като има две по-мънички. И затягам хубаво ресничката. И сега на същото място, от което е излезнала кордата, ето така, и затягам. Бодвам 2 пъти към следващата чертичка. И тук е много важно да вържа възел, за да може всяка ресничка да си е отделно. И ако нещо стане и се закачат някъде или се скъсат, да може да падне само една и да се подмени, а да не тръгнат всичките верижно. Така. Пак буда 2 пъти. Оплита се, но няма как. Изкуството иска жертви. И пак така, от чертичката взимам следващата ресничка. Много внимателно, не бързаме за никъде, за да стане качествено. Отново вързвам възел. По 3 пъти, както казах, за да е здраво. И ето. И така продължавам до края с целия колан. Но за да не ви отекчавам, сега ще ви покажа как да започнете перличките на сутиена. Само че тук ще взема от по-финната корда, която е
0,02. Цяло и 2 мм се води тази. Отново връзвам 3 пъти. И отново от към лицето започвам. Няколко бода да служат за затежка. И така, бодвам върху първата чертичка. Оставям 2-3 мм от краечето. От лицето надолу. И сега нанизвам 12 перлички. На първия ред са 12. Така съм изчислила, че е най-добре. Така. И бодвам на същото място, от което съм започнала, само че от огледалната страна. И се получава ето това. Сега ще го отхлабя. Правя 2 бода отстрани. И преди да затегна и да вържа възелче, ги нагласям, отхлабвам малко, перличката да започва точно от ръба на сутиена. Ето така. И сега ще вържа 3 възела и продължавам със следващия ред. Правя бод в страни. И сега отново на чертичката. Ето така, от лице към опъци. Този път нанизвам за втори ред с 4 перлички повече. С всеки ред растат с по 4. Тоест 16 ми трябват в момента. Ето го и втория ред. И така продължавам, докато станат 7. През половин сантиметър и по 4 перлички повече наред. И сега ще ви покажа как да започнете ресничките. И на сутиена. На колана вече ви показах. Пак от лицето започвам. Няколко бода за затежка. И
идвам точно на където е отбелязано на чертичката. Когато се върже така възелче, го правям с иглата. Неприятно е, но с кордата се работи трудно. И започвам абсолютно същото, както на колана. И завършвам, като правя бот на същото място, от което съм започнала. Ето е ресничката. И сега мога да буда отгоре над чертата, нагоре. Защото тук може би ще остане ивица, която няма да е покрита с дантела. Правя отново 3 възела. Правя 2 бода и бодвам в втората чертичка. И нанизвам следващата ресничка и така до края. До 11-та. И ето, че ресничките са готови. Както и перличките по средата. И сега продължавам с дантелата на колана.
трябва да бъде разпределена по целия колан по средата. По средата на колана. И там, където остава да стърчи, го изрязваме. Тук, където трябва да се пречупи, ще го клъцна така. Всъщност може и тук отгоре. И става като свивка. Ето така. И се огъва и си застава по формата на колана. И ето как трябва да се получи. Като в горния край, където са копчетата, оставям 1 сантиметър, който ще подгъна. Ето така. И ще тропосам на ръка. След като съм запълнила средата, взимам другата дантела и трябва да си скроя краешката. Като първо си избирам кое ще е по средата. Това цветенце ми харесва. И си измервам дължината. Ето така. И правя абсолютно същото и в горната част.
Абсолютно същото правя и с сутиена. Като за него ми трябват 4 реда. Ето така. И сега на местата, където се застъпва дантелата, ще си го тропосам. За да не става после натрупване на камъчета. Просто там, където се застъпват, ето така. И реално това ми е кройката. И сега следва трудната част. Абсолютно същото е и отдолу. Трудната част, най-пипкавата, да ги нашия с маниста. За целта си вдявам корда. Вързвам 3 възела. И започвам да шия манистата. Шия ги по самите листенца на дантелата. Имам 3 вида камъчета, различни по форма. Като първия път задължително минавам 2 пъти. През едно и също място, за да се затегне кордата. Не разчитам на възела само. Ето така, за втори път. Всяка дантела си е различна за себе си. И аз съм купила камъчета според моята, да си пасват. Камъчетата са хамелеон, с много хубав отблясък. И когато момичетата са на сцена, стоят много красиво. Съжалявам, че на видео не може да се види добре, на живо е по-красиво. Това всъщност е най-бавната част от ориенталските костюми. Отнема най-много време. Но си струва. Като видим крайния резултат. Така. Сега, ето тук, правя редче перлички. По-скоро дъга.
Това е за спокойни хора. Не е за всеки. По този начин нашивам всичката дантела и чак тогава я прикачвам към колана и сутиена с бежов конец. Кордата е прозрачна, с която шия в момента. Ето така. Сега за колана, дантелата, която е в края, трябва да си отбележим 2 см, където ще са копчетата. И тях не ги нашиваме с маниста, за да може после да се закопчава. Ето така. И тази дантела, която се падне тук, трябва да бъде нашита до тук. И долната също. Иначе няма да остане място за копчетата. И после, ето тук ще зашием 3 копчета. И понеже момичетата се сменят и собственичката на формацията поиска да са на няколко степени, аз по-навътре на 5 см ще зашия още 3 копченца, за да стават и на по-слаби, и на по-едри момичета. И тук също ще оставя по 1 см. На 5 и на 6 отбелязвам. Ето така. И ето тук ще оставя копченце. То пък за късмет няма да има нищо на него. Ето така. И започва великото шиене на маниста. Ще се включа като е готово за прикачване. Да ви покажа отново. Сега ще скроя полата. И преди съм ви показвала как кроя полуклош. Трябва ми 3 метра дължина на плата. Ширината е 1,5 метра. Сгъвам на половина. И по диагонал плата е коприна и е много шавлив. Хубаво го нагласям, да няма чупки никъде. Да няма гънки. Ще си сложа няколко кърфички, за да не ми мърда. Така само една
И започвам да меря от върха. Доколкото има дължина 1,32 м. Имам възможност да я пусна по-дълга. 1,32 м навсякъде. От върха до подгъла. Чертая окръжност. Седно. Кройката на тази пола е един полукръг. Полуклош. Сега ще изрежа отвор отгоре. – 33 см мера, отново от ъгълчето. И в последствие, ако полата е дълга, ще скъсявам отгоре, от тук, за да не взимам от ширината и да стане по-набрана и по-красива. Така. И така ето я полата. Това представлява кройката. Ето така. И сега зачиствам на пеко двата предни края, където ще е цепката, и горната част, където ще прекача ластика.
Ето, готово. Зачистих. Сега ще направим прихлупване 7 см, както е на другите поли. Ето така. Отбелязвам си 7 см. И трябва да мина тук шеф. Взимам ластика. Мерила съм по момичето колко да е широк. И също правя тук шефче с затежки и го прикачам към ето тази част на полата. Ето така. Ето съединявам ластика. Минавам шеф на прихлупването на 1 см. Много е важно иглата да е нова, за да не се пуснат бримки от коприната. Коприна се шие с финна игла и винаги нова. И сега си намирам, тъй като искам цепката да е на десния крак. Ще си направя 8 точки. За да намеря къде е предната и задната част. Тези центрове помагат да е равномерен набора. А искам шева на ластика да е отзад.
последна точка. И отбелязвам на ластика 4 точки. Където е шива, го прегъвам. Това е задната част. Тук ще е средата на предната. И правя ето така. Разгъвам го. Събирам заден с преден център и намирам двата странични. И сега ще си прикача полата. Цепката трябва да ми е ето тук. Всъщност по-лесно е да направите и на ластик 8 центъра. Или просто да броите през един, както ви е по-лесно. Важното е да намерим средата на предната и задната част. Ето сега ги направих 8. И този трябва да съвпадне с цепката. Ето. Не знам дали се вижда на камера, но по този начин въртим в кръг и слагам кърфица на всеки център. Ето така. Сега прикачвам ластика към плътта на 1 см. Като разтягам ластика, докато шия, за да има еластичност и да се облича. И ето, че полата е готова. Ето е тук цепката. Сега я оставям на закачалка и ще пробвам дължината, когато клиентката дойде. След това ще зашия тук 2 закачалки от сатенена панделка и 2 копчета отстрани, които ще държат колана, но ще ви покажа по-нататък. И така, няколко дни по-късно, след като съм зашила манистата,
Прикачвам дантелите към колана и сутиена. На местата, където не може да застане хубаво, понеже дантелата е права, колана е извит. Ето така. Срязвам. И завива. След като ги фиксирам с кърфици, започвам да ги прикачвам с конец. Тук, където съм оставила 1 см в горната част, го причупвам. И също ще го тропосам, но с бял конец по-късно. Ето така, внимателно. Минавам двата края на дантелата. Навсякъде. Нещо ще направя на сутиена тук и ще прикача и в долния край. Ето тук, където трябва дантела. И ето, колана вече е почти готов. Дантелите с камъни са прešити. Сега трябва да направим закопчаването. В началото показах, че в горния край заших мъжки скрити копчета. Сега трябва да зашия и женските. За целта си отбелязвам отново 2 см от края на колана. Ето така. И си бележа къде точно трябва да са копчетата. Всъщност те са в началото, в края, в средата. И започвам с най-дебелата корда 0,3.
милиметра. И започвам да шия копчето. Задължително с корда, за да не се къса. Както казах по-рано, момичетата бързат, дърпат ги и трябва да са много здрави. Така. Сега ще зашия още 3 копчета и на 6 см, за да има възможност да става на повече момичета. Няколко размера да станат. Тук съм си оставила, не съм шила камъни, ето тук и тук, за да сложа копчета. И така, копчетата на колана са готови. И докато съм на копчета, ще зашия и ето тези женските за ластика на полата. За целта прегъвам задния край на ластика, където е съединено. Намирам средата и си бележа. Не се вижда. След това събирам средата и на предната част и средата на задната част и по този начин намирам къде е страничната. Страничния шев, както се казва, в случая няма шев. И сега измерих, че задницата е с 1 см по-малко от предницата, затова меря 1 см назад. И това е копчето, мястото на копчето е тук. Тези копчета, както казах, мисля, че и по-рано, служат, за да се закрепи полата към колана и да не мърда колана, когато танцуват. Същите са като закопчаването на колана, само че по-мънички. Може и с големи, просто такива имам в момента. Нямах достатъчно от големите. А за закопчаването на колана е важно да са големи, за да са стабилни. И ето. Най-на върха на ластика и започвам да шия.
И ето ги копчетата. Ето ги тук. Ето за това ви говоря. Когато има копче на колана, го закачам, го закопчавам. Ето и другото. И отзад. И ето. Ето така. И сега остана на новият колан да му довърша вътрешната част. Сега ще взема телефона. И това, което остана да довърша на колана, е да го нашия с маниста по средата. Ето по тези цветчета. И тук, където има свободна дантела, да я тропосам с бял конец. Ето и тук. Тук ще бъдат ето така. Ето така, тук с перлички и в средата перличка и общо взето си получава ето това нещо. Ето го. Ето това. И така, ето ги вече завършени. Ето как копчетата не се виждат. И това е финала на ориенталските костюми. И ето го крайния резултат на ориенталските костюми.